Тук мама по лабиринта ли? От тук. Лабиринт. Тати, виж? Това е лабиринт. Вижте. Виж, тати. Движим се и не знаем, тати, къде отиваме и не знаем къде ще излезем. Движим се. По лабиринта. Лабиринт. Видиш? Видите сайн. Той те задъна на улица. О, там, не назад. О, те са загубили, а? В лабиринта. Интересно ли е така, татя? Смешно ли? Обикаляме. Смешна улица. Да. Не знаем. Пак се връщам. Тук, не натам. Да, не натам. Насам. А тук? Тази задънена. Пак се обикаля. Караме. Айде пак. Обикаляме. Излизаме ли? Браво! Успяхме!